Здравейте, потребители от YouTube, аз съм SupremeBG и тук с мен е Хари04. Кажи здравей, Хари. Да. Кажи здравей на YouTube. Коста YouTube. И Коста, хора, аз съм Ликавас. Може да посетите профила на Supreme. И двамата снимаме. Ага. Ето го. Ще видиш. Това ще ми е, нали, втория клип, който, нали, първия беше в един сървър, в който го рекламирах там, нали, спалнали там каквото е. Човек няма още един кил. Аз имам един. Върли имаш профил в YouTube? Върли имаш профил в YouTube? Да, SupremeBG. BG с големи букви, Supreme с малки. Аз ще пратя после канала като такова клипа, като спър клипа. То с как ма чекали. И тук има един от вас про. Как бъгва, бе? Бъгва в стената. А то Наруто БГ от вашия отбор ме дразни. Защо, че е про? Не е про, хаки. Тук, охо, тия всичките са ми. А не? Той... Дами и господа, той ще ме убие. И да, този клип може да говоря малко и за канала ми, тъй като ще е втори клип и трябва малко е така да е. О, мага, съм червен. Тъй ли? Да. Ми да, ти мога. Аз трябваше да капчурвам поинта, бе. Да, бе, трябва да капчерваш. Аз не забелязах, мислех, че съм син за той. Какъв е този, бе? Ето. Окей, първия поинт е готов, сега почваме втория. Ти ли го поинтваш? Да. Ето и втория капчурвам. Предполагам, че се чувам по-добре в новия ти канал. Зависи то от скайпа по-точно. Или от микрофона, нещо такова. Не знам. Аз при теб как се чувам? Окей, трети поинт е във вашата база, който е доста труден. Но ще се опитам да го капчърна. То сервера. Значи искам да ме оставиш да капчурна вашия поинт. Значи клипът трябва да е по-малко от 15 минути. Или най-много да е 16 минути клипа. Зато искам да бием бързо. Има от вас един. Не мъки ли, моля те, не мъки ли? Тим, не мъки ли, моля те, не, моля те. Свек! Не те бия! Ако те някой друг... Какъв е този, бе? Сига, бе! Не съм аз. Айде, Ваня. Не мога. Но... Сори, помисли, имаше един до мен. Добре, тук се съзнава, че сините избият. Смисъл, то по принцип сините винаги бият. За мен сините са по-добри, че дефендват. От червените тил на Team Fortress 2, като единия пойнт е в базата на сините и то няма как да се капчърне. Тъй, че не ме кили. Не те килвам, има един... Няма да се капчърне. Ти за теб, човек, дразни ма! Той Наруто БГ ма дразни. Човек, с лъги аз... Какъв е тос? Не би мен. Наруто БГ го направих на прашки. Тос къде го пратиха? Ти биеш ли? Ти имаш ли килове, бе? Уби го Тос. Имам 3. Аз защо имам повече килове от теб? Защото аз началото не можах да взема. Ето и аз. Не, добре. Двама бъдете. Аре, 3. Да.
Ако нещо трябва да правим нещо в скайпа, човек. Аз предпочитам да не се лигаем, смисъл... Че как? Нали, истински ютубър, нещо такова. Тогава в канала си съм се лигал. Да, и в момента го правиш. Не ми е Някога. Наруто БГ беше и насилен. Спрял Ето. съм звука, за да се чувам, нали, по-добре. Ти ли ще капчерваш, бе? Ти ли ще капчерваш? Какъв е Нека този солджър ма уби. Бия го ти! С лъка, това го убих, човек. Добре, не говори много просто. Да. Човек, аз съм много прост. Викам, като фърля тази, нали знаеш, реген Не ма... човек на рандом места стрелям, защото имам блайднес. Къде? Ти ли? Не, Наруто БГ. Рото. Какъв той е, бе? Влиза ми като... Какъв е този, бе? Атаква то въобще използва ли пошанки? Самуил 20. Не, фак! Не! Мак мизи! Аз колко кила съм? 9! Уху! О, ти си 8! Беге, бе! Това Наруто БГ ма дразни. Я провери пак киловете. Какво? Какъв този е? Наруто БГ от вашия отбор ма дразни. Наруто, убих го! Иначе, може да качвам често клипове, стига да знам на какво смисъл, примерно на Майнкрафт най-често ще е за сега. Защото няма много игри, смисъл. Може да снимам на Team Fortress 2, FIFA, то матч е доста дълъг, така се каже. И вече очаквате най-често да снимаме с ние двамцата, защото не някакво по-забавно. Не, аз по принцип мога да снимам с една приятелка, един приятел, нали? Сигурно може някой да ги знае. Каналите са и Mora Crew и The Diamond Pickaxe. Аз ги пребих. Който ги познава, да се абонамира за тях, да хареса тяхните клипове, също и моите, и да. Сега бе! Аз ще кара с лук. Какво направя? Глей, абе! Аз съм чакачета с лъка. Ма не ме уби ти, нали знаеш? Да, ма щях. Аз най-често бих с лъка. Човек, чуйте се звука и проваля клипа. Чакай си го намаля. Ти не си ми казал реално. Аз играя по-често звук. Окей. Аз в принцип къснявам игра без звук, защото да се чувам тъй. Плюс това... не знам. Плюс това... То спа как ни влиза в базата Лудо. Мри! То Наруто БГ ма дразни от вашия отбор. Ние реално колко сме от нашия отбор? 4. Вие сте 3, аз мога влеза от вас. Едва ли? Я левни и пак пробвам, а не, ще си сгубиш киловете и ще провалиш клипа. Киловете шмерти ще дода. Ей, ти си 12 кила. Маймунка. Не маху! Наруто БГ е виновен, аз ти Какъв е казвам. то стан, бе? Мри. Шет някакъв ми. Вали Potion, what the fuck, как ме уби, бе? Наруто БГ го пребих. Ти колко си кила? Ти си 12 кила, колко мен бе, човек? Та са малко повече са сабскрайбъри от него, но и той ще навакса. Ето, никой кът не ми посещава профила. Ко се прави? Мак. Миска, пиписка. Чай малко, ще такилна и сега... Сега не ме кили, ако ме видиш, защото искам да си оправя нещо. Чули! Тя бе, аз направо ще се скрия някъде. Не ме кили, чули. Си оправя нещо. А как си 15 кила, бе, ти? Ама то ми е... Окей, ама. Сървъра да не бъгна, бе. Не. Не ли? Всъщност да. Да, че един тук седи на едно място с хилинг potion. Какво е? Бъгнал съм в стена. То с как е
Как ги цъфка 44 кила, бат. Да, бе. Чакай! Сега нема кили. Тък му се радвах. Да свърши по-бързо клипа, като превзема поинта. Ау. Чули някакъв звук? Какъв? Човек, я спри направо звука и ти, защото ти се чува и гамно. Не, бе, кой ма бие, бе? С лък ще ма Той чакали. БГ се е бъгнал в стената. Ма чакали то са, с лък ще ма чакали. Как си ти, бе? Какви сте вие, бе? Аре, бе, имам блайтнес. Аре, бе, некав мета полшанки, да му изсъхне. Да не казвам какво, ама. Яш, бе, на. То с къде отиде? Яш. Дали съм го убил въобще? Убих Наруто БГ. То Наруто БГ е хак, човек. Ако беше от моят отбор, ще разбереш. Има един дет ни не стига. Не, Наруто БГ! Фак! Наруто БГ! Не, мразам Наруто БГ. Не, какъв то бе? Как ме? Да му изсъхне. Аре, кажи го какво се прави? Маймунката. Не, фак, мече си такова хвърлих. Да му изсъхте петела. Да тръсте навътре. Още ли не? Чекалчета. Гоше? Тук ли си, бе? Да, бе. Не ми хареса тук как чакалите чакалчета. Чакал! Умря ли, бе? Не! No! Nein! Как не мога да те убия, бе? Ела, бе. 5 кило стрик. Кой? Аз направих. Ей, чакалчето! Наруто! Убий го! Наруто БГ е 5 кил страйк. Ти що не говориш? Ами, така. Как се промъква чакалчето долно? What? На един хит ме уби. Еми, прото. Какво про е късмета на начинаещите? Къв начинаеш, бе? Знаеш колко съм изфармил тук? Той влиза за втори път в сървъра. И се оправдава. Знаеш колко път съм влизал, бе? Да. Аз имам повече джемсове от тебе, ти ще ми кажеш. О, този Dark Wolf, оня път как провали целия клип. Да, бе! Чуй, Иванчо, пълен бус. давай ми таблеш. Аз ви на Бошко чело. Айде. Не ми скача. 2 минути, Гоше. Тя е труда ваша. Не. Човек, аз излиям от игра. Що? Така, аз спрях клипа. Окей. Така че, нали останаха 2 минути и аз малко така компа ама предаде. Ти какво още ли играеш? Ама тия тук някакви много странни човек. Някакви пошанки, някакви... Гледай Да. го този Делман как хвърля пошан. Не мога да ме убие. Аз човек следващата игра съм демо. Харминг! Поинсаха ма. Не. Ти клас, ти къв ти следващата игра? Аз не знам дали ще снимам. Аз снимам. Ай, просто това трябва да кача първо този клип. Човек, Го, давай на... коментирам, обработвам там. Да, бе, да. И аз по... Абе, умрете. Аз само... Ой, 20 кил стрик, човек.
Представи си какъв е това. Кой? Някакъв 20 кил стрик. Наруто БГ. Не, Харминг. Ти що не си демоман? Това беше за този клип. Аз бях Суприм БГ и чао ютубъри.